Уважаеми господин председател, уважаеми колеги! Не само за мен беше изключително странно, че ние трябваше да гласуваме декларации дали правителството на Република България трябва да изпълнява Конституцията или не трябва да изпълнява. Това въобще не трябваше да бъде обсъждано. Досега не беше забелязано, че в мотивите на правителството пише, цитирам: „Благоразумната логика предполага в настоящата реалност да не се внасят в парламента основните бюджетни закони за 2023 година.“ Служебният кабинет решил, че някаква благоразумна логика е над Конституцията на Република България и се изправяме пред прецедент. Ако ние не бяхме гласували тази декларация да обсъждаме, значи, че правителството получава индулгенция от Народното събрание, че това и всяко друго правителство един ден може да не изпълнява Конституцията и законите, тъй като след това ще кара парламента да приема някакви декларации. Следователно, първият въпрос е: абсурдно е, което и да било правителство, да не изпълнява Конституцията на страната си. На практика, мисля, няма да сбъркам, че вероятно в историята това е първото правителство, да не излиземе от Европейския съюз, което отказва да внесе бюджет в страната си. Това е много лош пример и то е недопустим пример и въобще не трябваше да гласуваме никакви декларации. Добре, че поне това направихме. А трябваше да излезем от залата и да чакаме, докато кабинета дойде и се изпълни конституционното задължение. Това първо. Второ, няма как да се съгласиме с удължаване на показателите от тази година. Много колеги казаха, че обстановката е различна. Инфлацията е резултат от промените в Европа и в света. COVID-кризата, не са се възстановили веригите на доставки. Разпаднаха се връзки на кооперация. Фирмите търсят нови доставки, оскъпи се транспорта, забави се производството, повишиха се цените, увеличи се безработицата, понижи се растежа. Второ, войната, която се води в Украйна, на територията на Украйна, също доведе до драматични промени. Няма как, абсолютно безумие, бих казал, ние да продължаваме бюджета от 2022 година за 2023 година. На следващо място, показателите, които са заложени. Сега използвам показателите, които бяха публикувани от правителството. Те не са внесени в парламента. Използвам показателите, които те са предоставили служебния кабинет на партньорите си, работодатели и профсъюзите. Така че това са официални данни, които правителството е предоставило на всеки друг, но не на българския парламент. Пак искам да кажа. В бюджетна комисия поисках като народен представител, дадох срок да ми бъдат предоставени на мен, ако желаят, а те желаят и другите колеги от бюджетна комисия, тези показатели, които публикува правителството. Правителството, министърът на финансите, служебния, госпожа Велкова, отказа, не е изпратила показателите на народните представители, което е абсурд. Това е абсолютно недопустимо в една правова държава, членка на Европейския съюз. Все пак, тези показатели, които сега използвам, пак казвам, бяха огласени от правителството в различни интервюта и това са показателите, които те са предоставили на Асоциацията на работодателите и на българските профсъюзи. И какво виждаме в тях? Първият макроекономически показател, който е критерий за икономическа политика, икономическия растеж. Вярно е, че икономическия растеж, заложен в повечето развити, а и по-малко развити страни в Европейския съюз, е около и малко повече от 1%. Но това не е успокоение. В този бюджет за 2023 година служебното правителство залага растеж от 1,6%. Този растеж е по-нисък от растежа в Румъния, той е по-нисък от растежа в Полша, представител на по-развита страна от Източна Европа. Да, той е малко по-висок от растежа, заложен в Франция, да речем, или в Италия. Но разликата между България и най-неразвитите страни на Европейския съюз се увеличава при такъв заложен растеж. Освен това, едно правителство от него се иска да намери потенциал за растеж, да покаже кои фактори на растежа ще помогнат на това България да излезе от последното место в Европейския съюз. Иначе няма смисъл да избираме правителства, които просто пренасят, екстраполират показателите от една година до друга година и казват ми, това е положението, растежа 1,6. Тоест, на нас ни се казва, че разликата между България и Румъния ще расте. Другите показатели, които са твърде оптимистични, дано да е така.
Но гледам тук показателите от последната седмица, които са публикували Министерствата на финансите на другите страни, членки на Европейския съюз, виждам, че инфлациите са, за съжаление, доста различни. Чехия заложила 9,5% инфлация 2023 година. Румъния заложила 10% и 2% инфлация. Като говорих за икономически растеж, говорих, разбира се, в реално изражение. В Полша инфлацията 9,8%. Тук сме заложили по-ниска инфлация. Това е добре, но по какви причини? Кои са факторите, които водят до тази по-ниска инфлация? Защо го казвам това? Защото ако се окаже, че инфлацията е по-скоро близо до инфлацията в другите страни, членки на Европейския съюз, моля? Добре. То тогава ще излезе, че този реален растеж, който е заложен от 1,6, ще бъде много по-нисък, ако инфлацията е по-висока. Нищо не е обяснено поради какви причини и какви антиинфлационни фактори са използвани. След това, заложен е бюджетен дефицит при изключително висок дълг, тук някои колеги вече казаха, от 15-16 милиарда годишно. Тук камбаните бият. Защото действително, между впрочем, даже и след 3 години, 2025 година, даже и при 15-16 милиарда дълг общо, българският дълг спрямо брутния вътрешен продукт ще остане все пак един от най-добрите в Европейския съюз. Но това не е приемливо, тъй като има един ефект лавинообразен при растежа на дълга. Да припомна, че и Гърция имаше такъв нисък дълг преди кризата от 2008-2009 година. Гръцкият дълг беше под 60% от брутния вътрешен продукт и само за 2-3 години те пресякоха границата от 100% и стигнаха 180% от брутния вътрешен продукт. Така че и тук не е обяснено кои са факторите за този изключително висок дълг, какво може да предприеме правителството, за да бъде този дълг по-нисък, какъв ще бъде бюджетният дефицит, заложен от 6,6. Между впрочем, уважаеми колеги, причината, една от причините за такъв дефицит е сбърганата политика на България и поддържана от определени колеги за ниски нива на преразпределението на бюджета в брутния вътрешен продукт. И тук служебното правителство залага една изключително странна тенденция. Не знам дали сте обърнали внимание, но те са заложили приходи, помощи и дарения в брутния вътрешен продукт 34%. Ми, уважаеми колеги, това е близо 20% под средните показатели на Европейския съюз. Ама какво правиме ние? Намаляваме делът на бюджетните приходи в брутния вътрешен продукт в момент, в който цяла Европа от COVID-19, от войната в Украина, увеличава този дял, за да може да си покрие разходите. Абсолютно нелогично е ние да поддържаме 43% дял в брутния вътрешен продукт на разходите и да намаляваме бюджетните приходи. Естествено, че в този случай бюджетният дефицит ще бъде над 6%. И не, че този дефицит не се равнява по дефицитите, даже е по-нисък от дефицитите, които правиха Франция, Италия, да не говорим за Гърция, Португалия, последните 3 години. А някои развити страни, в това число Съединените щати, надхвърлиха 12% дефицит от брутния вътрешен продукт, но ние трябва да гледаме нашата черга, къде се намираме ние и, за съжаление, да се сравняваме с Румъния, трябва да се сравняваме с другите бивши източноевропейски страни, но даже и когато с тях не сравняваме, сметките пак не излизат. В тази връзка, уважаеми колеги, не са дадени никакви фактори на икономическия растеж. Обърнете внимание, че служебният кабинет ни предлага да замразим преките чуждестранни инвестиции и те да си останат на ниво 2,5 от брутния вътрешен продукт. Ами добре, като останат на 2,5 само от брутния вътрешен продукт, като се сриват инвестициите вътрешните в България, особено дългосрочните, в частния сектор, като се намаляват капиталовите разходи, са заложили тук, и то ги намаляват значително и ги поддържат на нива от 4-5 милиарда лева в брутния вътрешен продукт, възниква въпросът за всеки студент първи курс. Това ще рече тогава какво става с икономическия растеж. Как ще повишаваме ние жизнения стандарт на българите при тези показатели? По никакъв начин. Тоест, тук е заложена мизерия, влошаване на ситуацията в България със стандарта, изоставане на България, в това число от предпоследния Румъния. Така че това не може да бъде прието по никакъв начин. И, уважаеми колеги, нека да припомня, че Европейската комисия още през 2020 година свали
основните критерии на Маастрихт заради COVID-19, а сега и заради кризата в Украйна ги удължи с още три години, извинявайте. Не е приемливо. Гледам, че тук някои колеги политици предлагат ние да се свиеме задължително на 3% дефицит от брутния вътрешен продукт, да свалиме делът на бюджета в брутния вътрешен продукт до максимум 40% от брутния вътрешен продукт. Като коя страна в Европейския съюз, уважаеми колеги? Поради каква причина? Европейската комисия, най-развитите страни и други са свалили критериите не за да правят страните някакви огромни дефицити или огромни дългове, но защото те са преценили, че в тези извънредни условия те няма как да удържат жизненият стандарт, даже да го запазят без да го повишават, ако те не променят тези критерии. Защото няма никакъв проблем. Ако ние приемеме, условно казвам, че бюджетните разходи са 60 милиарда лева и приходите ги направиме веднага на 60 милиарда лева, ние ще имаме нулев бюджетен дефицит. Ами няма да плащаме някои заплати на администрацията. Ами тогава на пенсионерите ще им плащаме пенсии през месец, не всеки месец, и няма никакъв проблем. Критериите на Маастрихт ще бъдат изпълнени. Само че задачата е друга. Правителствата трябва да направят така, че да се придържат към критериите от Маастрихт, без да се правим на по-католици от папата, както не се правят всички останали страни членки на Европейския съюз, и да направим един разумен, балансиран бюджет, който да гарантира, може да е малък, но реален икономически растеж, който да изпреварва поне Румъния. Да осигурим запазване на стандарта на българите благодарение на такъв икономически растеж. А с екстраполиране на данните от 2022 година по бюджета, това няма да може да бъде осъществено. В заключение, удължаването на параметрите, екстраполирането на параметрите на бюджета от 2022 в 2023 година, може би ще позволи да се влачим по дъното 2-3 месеца, но той ще постави българската икономика и страната ни в крайно неблагоприятни и критични условия. И завършвам с това. Наистина е безотговорно. Аз нямам обяснение защо колегите, които заявиха, че правят три варианта на бюджета, не направиха един вариант, който, между впрочем, те представиха на партньорите си в профсъюзите съгласно закона. Представиха го пред работодателите. Но отказаха поради алогични, абсурдни и незаконни аргументи да не внесат в парламент. Така че аз ви призовавам, колеги, да продължим тази процедура и да задължиме служебното правителство да изпълни без коментари, без логики тук да ни развива, просто да изпълни Конституцията на Република България, законите и да внесе бюджета за обсъждане в бюджетна комисия, в другите комисии и да започнем дебат върху реални показатели. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, уважаеми господин Гече. Благодаря ви. По първата реплика, уважаеми господин Карадея, имам предвид и няма как да не се съгласите, че Конституцията е основа на всички закони, в това число и закона за публичните финанси. Второ, няма как да не се съгласим всички, това, че ако, защото вие твърдите, че друго правителство е нарушило закона, това, че Стоян краде, не е извинение за Иван да бъде осъден, ако краде. Нали така? Това, че някой, ако е нарушил някакви процедури и правила, е нарушил правилата, не означава, че ние трябва да си мълчим и да нарушаваме законите. Нали така? Едва ли имаме разминаване? Следователно, служебният кабинет не се съобразява с Конституцията, с законите на страната, не изпълнява законите, а решава с кого да ги изпълнява. Публикува в медиите, среща се с профсъюзите, тристранката, среща се с работодателите, коментира с тях числата, но с нас, с върховния орган на държавата, не желая да коментира и казва според тяхната логика. Те решили логически, че момента не е подходящ. И затова казах, че те нарушават закона и незабавно да внесат бюджета, ако не искат да останат в историята като първото правителство в Европа, вероятно, което не си изпълнило задълженията. Така че, нека да продължим работата по тази декларация. Ако трябва да прекъснем още веднъж, да изчакаме да дойде премиера, от името на БСП правя тази покана сега, премиера, министърът на финансите, но да дойдат с бюджета. Няма защо да си разхождат костюмите до парламента, а ако обичат да изпълнят закона, нищо повече, да дойдат с бюджета в парламента и да почнем да работим така, както работят
другите страни от Европейския съюз, в това число и африканските страни. Благодаря ви. Благодаря, господин Гечев.